Мале, маймам по... Дай да го извадя. Фу, лелето, майко. Яко. Мале, много кръв тече. Май да, ще сложа на лепенка. Благодаря, ако не бях такива, ще да бъда. Нали затова не е създадена на нашата професия? Сега ти върва. Добре, нека да си легна. Жива с... Аз съм... Майма... Съжалявам. Милата ми Мия. Не! Много съжалявам.